Днес, скъпи приятели, ще ви покажа как се ремонтира среден хидравличен цилиндър на мини багер Кубот. Ето го този цилиндър в средата. Са изпуснали семерингите му. И от тук цвърчи и излиза масло. И няма налягане. И не може да работи. Кофата не има сила. За целта сега трябва тук да развиеме това маркуч на хидравликата. Тук се държи контра и тук се развива на това холендърче. И ето тук от тази страна същата работа. Сега ще го почнем да го развиваме. И след това се развива тази гайка и този болт се вади и от тук се избива. Ето го и тук. И го сваляме и ще го разглобиме. Това тук ще го развиеме, да го извадиме, да видим вътре семеринги и друго, какво трябва, всичко да купиме ново и да го възстановим. Ето бутилката е свалена. Фанали сме я тук на менгемето отзад. Тук сме подложили. И сега от тук с тръбния ключ ще развиваме. Айде. Ето. Така се развива. Давай, давай още. Дръпай се напред леко. Още. Готово. Така, тече масло. Добре. Но винаги ще потече маслоце. Така, сега го изтеглиш. Дай. Хвани го с двете ръце. Ето. Готово. Това е. Ето това е сега. И ето ги тук опръстените и семерингите. А трябва да ги извадим. Да видим какви номера са. Да ги купиме. И след това по обратния ред да ги направим. Така изсипиме сълцето. Това трябва да го източим и него. Да, почти тук. Така нека изтече. Айде сега от тук с 600 грам. Отвиваме контрата. И това тяло ще излезне тук това буталце. Това ще излезне от това рамо. Отвивай го. Да, ето го. С конусче отпреда. И ето тук вътре виж ли, вътре му е дупката. Център. И айде развивай. Разлабихме го с водопроводния ключ, защото нямаме друг такъв под ръка. И сега от тук се развива. Ето го. Ето това е проблемното строшено. Ето го, да. Ето. Било е тук. Да, ето го къде падна. Сега ще видим отвътре какво е положението. Тук отвътре няма нищо. Нямаме. Да. И вадиме. Така, сега дай да го видим тук. Тук отвътре има фиксатор и ето го. Ето го семеринга. Да. Чакай да го видите, поставим го. Ето го семеринга. Ето го, той се вижда. Ето го. Сега трябва да го извадиме. Идем да намерим същия номер. Това е семеринг. Тук е тръка по това тяло. Ето движи. Е опускало масло. Това тяло трябва да не е надрано. Е така с нокът на пръста го проверяват. Да няма деруги. Ако има деруги и да смениш семеринга,
нищо няма да направиш. Трябва да се носи, да се циментира и да се шлайфа, да се направи гладко. Това ще продължим, като извадиме тия и купим нови и ще продължим да го монтираме. Чистача е с зъбчето навън. Ето го, той се е изгорел, напукал се. Ето така сме го извадили. И сега семеринга, той се вижда, ето го. Зъбчето е пак на вътрешната, от вътрешната отвън излиза. Ето това е зъбчето. Ето зъбчето нагоре обърнато. Да го знаем, като го слагаме. Ето сега новите семеринги сме ги купили. Ето го стар. Ето ги. Това е стария, който се скъсал. Ето го и новия. Това е другия, който трябва да влезне ето тук. Сега ще го сложиме. И ето го стария семеринг. Има канали, да. И ето го новия семеринг. Ето го на новия семеринг. Виж ръбчето. Виждате ръбчето, ето го тук те отвътре. Ето тук опускало масло. Точно. И сега почваме да ги слагаме. Толце. Пръстенчето. И след това така се разпъва и се слага. Трябва да стигне чак додолу. Да влезне в каналчето. Ето, готово. Влезнало е. Тук това пръстенче сме турнали. И сега продължаваме с семеринчето. Сега и него ще го намажеме. С масълце. Имаме, не ме снимаме. Ще пишем пауза. Ето сега. Всичко сме сложили. Сложили сме го вече в рамото. Тук сме сложили фиксатор, ето за резба. И стегаме. Това е на конус, да не може да се развие цялата гайка. И ето готово. И сме готови да го надеваме от този цилиндър. Ето вече сега всичко е вкарано вътре в цилиндъра и сега се затега. Затегаме цилиндъра и отиваме да го слагаме на трактора. Това беше за днес, скъпи приятели. Ще се видим в следващото видео.